И аз бях кмет, и аз работех. Тогава беше лесно, но вие се справяте в трудни години, години без бюджет. Успявате. Това са думи на екс-кметът на село Търнава. А сега ще стане дворец. Да, за нас ми е здрави да се възползваме от удобствата, които предлага новото читалище и този дворец. Госпожа Стоянова помни времената, когато се изграждаха улиците, и за това и сега благославя ръководството на общината, което гради във време на криза. Аз когато станах, не имаше само една чакалирана улица и това е за релейна станция. Даже нашата община Тунджа тогава е вземала пари на заем от други общини, за да плаща заплати на служителите. Възможно. 90-те години. Сега ще накарате да държат толкова долетника. По времето на Костадин Георгиев е било. Да, да. Думите на благодарност на госпожа Ташка Стоянова са, защото в Тунджанското село под емблематичният връх Бакаджик Търнава тече ремонт на читалищната сграда, и то основен. Трябва да добавим на този обект за покрив, защото всяка като да скриха, се вижда, че той е нужда от ремонт. 2018 е правен този проект. Тогава изобщо не е била ситуацията такава. Сега обаче, за да стане при нещо, 30 000 основата трябва да анексирам и ще направим, ако не направим толкова. Започна и ремонт на най-дългата улица, която до момента не е виждала асфалтово покритие. Са тук, нали, три улици, тази, която е преучилището,